той краят и прозира, сум тревожен и в своята кратковечност търси смисъл. Дълбоко раздвоен в дух и тленност, по пътя си умиращ и възкръстващ, дошъл да бъде, утре ще изчезне, непримирен с трагичната си същност. И вярата дали ще му достигне, за да си тръгне в праведно смирение, ако животът тук му е единствен, и тебе в себе си не е намерил. Той е свят разтревожен, невъзможен и тръмен. Кой върти съдбините на безбройни души? 300 дяволи сякаш в очността си бездънна водят кораба земен към бездънни злини. Няма верни компаси, няма милост човешка. Докъде ще достигнем с този страшен товар? Милиони умират с глад в очите си трескави, а трезорите пълни. Тъмен, златен олтар. И се кръстят пред него с добродетел лъжлива, шепа грешници земни, с вледенени сърца, а от ялост глобална скърца кораба диво, всеки миг ще се пръсне като прах в пустоща. Не съзираш ли, Господи? Твоят свят си отива и от слово и дух го създаде с любов. С любов го спаси. Дай му път и закрила. Ако грях е потънал, дай му нов благослов. Дай ни, Боже, смирение. Нека бъдем добри. Още вярвам в живота. Щом живота си ти. Моите мънички светове в детска тлан се попират. Не обикнах големите градове, не понесох бързота си по квартири. Тук сред щедрия чернозем спот засявах надежди слънчеви. Тук започваше моя ден, тук животът ми тих ще свърши. Тук написах своите книги в носталгичната светлина на умиращи селски диви, на залязващи празни гнезда. Не разчитах на стих модерен, нови стилистики не открих. Просто писах, тъй както се, тъй както пише и отличи. Може само да си отида в копчена земята, щорец не чут. Аз просто крачих през своята нива, както урача.